Не мога да пея, но това е за много хора. Много хора. Поздрави за всички вас. Тук съм сега, започвам и римите наточвам. Не мога да се спрам, разбираш ли това? Тук съм сега, започвам и римите наточвам. Не мога да се спрам, разбираш ли това? Тук съм сега, започвам и римите наточвам. Не мога да се спрам, разбираш ли това? Тук съм, да, сега започвам Койота рап склад. Ви насочвам в правилна посока. Ела сега, с мене направи скока. Ей така, трябва в ритъм ти да се пуснеш по дяволите бита. Да не изпуснеш, не може. Тук римата трябва да се върже. Не мога по дяволите, аре бърже. Точно така върти се в главата ми сега. Редът е точно такъв какъвто трябва. Не мога аз така напред да продължа. Трябва по бита да се справя, да. Тук съм сега, започвам. Не братле, не се насочвам нагоре, аз направо вървя, това е здраво. Тук съм сега,